Така да я заснимам си. Чай, само да видите камерджета. Абе, идиотка, какво правих? Види кормилото, бе! А сега ще снимам. Защото другия мангал, аз не кикбуклик. Ти си мангалист. Футболист, Сега с това ще се пусна през тази локва на очима. Чакай, оправете кормилото, аз как ще карам с това нещо? Не Сега знам. мерите спичите, ще паднат всичките. Чай. Ако редите още един път сте пидераси. Без кошторите, бе. Гледайте сега. Веска. Кормилото Ай, изведнъж. престани, бе! Чакай, бе, Друг псове. Кормилото изведнъж. Още един път ритни. О, да, Нашия Ром Митко се ядоса, а Християн той. Че ще ма би, ей! Дайте да го фърлим. Панаре, колелото издържа на всякакво напрежение. Даунхил, дърт. О, да, да, и престрои. Следващото изпитание е хвърляме го в дълбоката вода и колелето умира. Издържа на даунчил. Да го пуснем. Макнете малко, бе! Чакайте, сега ще фърлям колелото от строежа. Дайте го колелото. Издържа на даунчил, дирти джимп и на много скокчове. Ама не, първо мине през всичките изпитания, бе, тапанари. Не, първо това. Ако издържи това колело, ще ви дам 10 лева за печалба. Аде бе, 30 минути видео, кой ще гледа, бе? Нашия Ром се... Чакайте, газове имам, бе. Ебахте му Тези момчета ми се струва, че бягат. Ей, върни возилото! Връщай се! Остата ти имам! И не те признавам! Някакви мангасари викат зад нас. Специално за теб, Ара, моето момче, той казах за теб. Така, той ще хвърчи през третия етаж, ми се струва. От тук мисля, че ще чупите возилото, но както де. Ама чакайте, пустете го в дупката. Това ще е краят на изпитанието. После аз ще го извадя, знам как се влиза в тази дупка. Не бе, изчакай бе, чакай бе, тъп. Виж, Ето долу. аре ще направим 1 милион бе. Колко лайка ще Смятай, ако направим 1000. Хайде да го пуснем в дупката, молен. Чакай, Къде телефона? Спокойно, аз ще мята моето момче. дайте тапанари. Оки-доки му е брата. Да, само ми камерджия. Дай. Един камерджия. Вилката малко.